Напрежение в селата Бов и Лакатник заради сондажи за проучване на добив за метални полезни изкопаеми. Местните хора се опасяват, че ще бъдат нанесени щети върху природата, туризма и най-вече източниците на вода. Сред опасенията са, че в района могат да бъдат изградени рудници. Какви са издадените разрешителни? Ще започне ли сондиране? И може ли в района да започне добив на ценни метали? Отговорите търси Тихомир Игнатов и оператора Боян Манолов. Недоволството срещу планираните сондажи в района на Лакатник расте, а местните хора се оплакват от липса на информация по темата. Никой не знае кой, какво, защо и как. Не разрешаваме да ни бъде отнето поминъка, земята, въздуха, водата. Най-голямото притеснение е свързано с замърсяването на водоизточниците. Местните разказват, че тук през 50-те години е имало сериозни проучвания за добив на мед. По-старите хора те знаят, че точно в този момент част от водоизточниците, които са били тук, са изчезнали. Една част, не всичките, а други са намалели капацитет. Какво виждам в тази карта? Ето, това е тук, ето този връх. Яворец. Това е Яворец. Ами сондажите са точно под този воден хоризонт. Разполагаме с потенциалните сондажни точки, които представя фирмата инвеститор. В една голяма част са разположени близо до тези водоизточници, не са спазени съответните отстояния, не се спазва санитарно-охранителната зона и се притесняваме, че просто водата ще изчезне или ще бъде замърсена с уран. Иван Петров ни показва едно от предвидените места, което се намира в близост до една от къщите в района на село Гара Лакатник. Това място, точно където сме ние, е една от точките, определена за сондаж. Водопровода минава тук на 15-20 метра от нас. Сега ще ви покажа и каптажа, където е. От точката, предвидена за сондаж, разстоянието е не повече от 400 метра, дори по-малко. Според твърденията на местните хора, проучванията ще имат негативен ефект и върху туризма. Ние се намираме тук в Натура 2000, защитена зона, която се казва Искърско дефиле Ржана планина. През този период, летния период, са минали групи, както германски, така полски, португалски, по 50-60 човека организирани групи. Според данните от доклад за оценка на степента на въздействие върху защитени зони, на който местните се позовават, цялостният проект за проучвателните дейности е за срок от 3 години. Площта е на територията на общините Своге, Ботевград, Мездра, както София област и Враца. В границите попадат части от 5 защитени зони от мрежата на Натура 2000. В документа е записано, че се предвиждат 8 сондажа само в Искърски пролом Ржана, като обявената дълбочина е 1900 метра. На запитване на БНТ от Министерството на енергетиката заявиха, че разрешението за търсене и проучване е предоставено при стриктно спазване на процедурите и изискванията на Закона за подземните богатства и не крие рискове за околната среда. То е обнародвано в Държавен вестник през август 2021 и съответно са били оповестени общините Своге, Ботевград и Мездра. Възражения не са постъпили. От община Своге обаче твърдят, че за проучвателните дейности са разбрали от социалните мрежи и са твърдо против. Причината – районът е карстов и няма язовири за водоснабдяване. Тук разчитат на планински извори и различни каптирания, направени през годините. Освен това, в близкото минало в района се е добивал уран. Не считаме, че достатъчно задълбочено е направен този анализ. Това лято беше суша и на много места имахме проблеми. И споделяме тези опасения на хората, че това би нарушило наистина нормалния ритъм на живот. От филиала на канадската компания в България заявиха, че максималният брой на предвидените сондажи е 8 при 57 предложени в цялостния работен проект. Заложен е голям брой алтернативни локации заради това, че собствениците на конкретните имоти могат да не се съгласят да се сондира. Все още не е ясно кога ще започне работата на терен. Всичко това се случва чак след като вече има регламентирани отношения с съгласието на собствениците. Собствениците може да бъдат частни лица, може да бъде общината, може да бъде горското стопанство. Предстоят още процедури. Именно трябва да се промени предназначението на съответния парцел. От фирмата уточняват и на каква дълбочина ще бъдат евентуалните сондажи. Ако разделите 1900 на 8, ще получите средна дълбочина 237 метра и половина. Като не планираме нито един от сондажите да бъде
под 300 метра дълбочина. Според процедурите, преди сондаж фирмата възлага на независима лаборатория да вземе проби от всички водоизточници в района на сондирането, преди и след края на работния процес, за да се сравнят резултатите за замърсяване. Не се и доближаваме до санитарно-охранителните зони. Има водоизточници без учредени такива зони. В този случай басейнова дирекция изисква 1 километров буфер между потенциална сондажна локация и съответния водоизточник. Това също е спазено. От компанията уточняват, че не се занимават с минна дейност. Освен това, дори и да се стигне до откритие, това не означава, че на това място ще бъде изграден рудник, тъй като следват отделни процедури. В случая за добив категорично не можем да говорим, нито пък се планира. В площ Е1 България Алфа проучва за мед. Никога не сме имали намерение да проучваме за злато, защото когато избираме площи, ние проучваме историческите данни. От компанията заявиха, че са проучили данни от Националния археологически музей за всички паметници и културни забележителности, както и техните буферни зони в района, и нито един от сондажите не е планиран върху